Колко минути ще имаме и още реакции. До тогава се прехвърляме към отговорите на премиера Денков, който, пак повтарям, отговаря на въпроси на вас, които сте му писали на Фейсбук страницата на Министерския съвет. Ясно и кратко е, че в първите месеци на това управление трябваше да наваксваме много бързо закъснения, очаквани закони, които са забавени с години. Това, което предстои, това, което ще направим през следващите месеци и през следващите години, ако това управление се задържи, е да сложим в центъра повишаване на качеството на живот във всичките му аспекти, така че хората не просто да искат да живеят в България, да искат да се върнат. Това е начина ние да привлечем българите обратно в България и те да искат да живеят и да работят тук. Още един въпрос, свързан с младите хора. Никола Бекяров иска да знае до кога държавни служители, които са придобили право на пенсия за осигурителен стаж и възраст, ще заемат длъжности в администрацията. Неговия коментар, по-скоро призив, е: нека вдъхнем вяра на младите хора, че не всичко в България е загубено. Нека да припомня, че миналата година в Министерство на образованието и науката всъщност аз направих точно това. Всички хора, които бяха в пенсионна възраст, бяха пенсионирани с цялото уважение към тях. Направихме среща, изпратихме ги. Също така и в регионалните управления на образованието, директорите на училища. Така че аз това го направих в сферата на образованието. Това, което мога да направя в момента, отново да призова към министрите, всеки да си прегледа неговата сфера и ако няма някакви изключителни обстоятелства, да го направи всеки един в неговата си област. Ясно. Димитър Иванов иска да знае защо не продължихте да увеличавате размера на данъчните облекчения за деца и защо не увеличихте драстично сумите при раждане на първо, второ и трето дете. Аз малко се учудвам от въпроса, тъй като през последните две години има значително увеличение на социалните разходи, включително и по отношение на данъчните облекчения, и по сумите, които се дават за раждане на деца, сумите, които се дават на децата, които влизат в училище, в началните класове. Има много сериозен социален пакет, който беше и през миналата, и през тази година осигурен и ще продължи да се осигурява. Така че нека да влезе и бюджета за 2024 година и ще продължим да обсъждаме тази тема. Но тук има значителен напредък и това трябва да се отбележи. Като говорим за доходи, ето сега един въпрос от Мими Пенева. Тя пита, ще се откаже ли кабинета от желанието да вдига заплати, за да ограничи дефицита в бюджета до 3%? Няма пряка връзка между двете. Всъщност това, което виждаме е, че държавата има напредък и по отношение на брутния вътрешен продукт. Ние сме с сравнително висок ръст и миналата година, и тази година, ако се сравним с останалите европейски държави. И това позволява да се повишават и доходите. Така че за следващата година, за 2024-та, допълнителните средства, които се отпускат директно за повишаване на възнагражденията, са 2 милиарда лева повече, което е малко над 10%. Това не означава, че заплатите ще бъдат дигнати с 10%, но общо за 2024 година, спрямо 2023 година, ние имаме допълнителни средства за заплати, които са с 2 милиарда лева повече. Така че продължаваме да даваме повече средства за възнаграждения. Има още въпроси за заплати. Преди това само Антония Симова има въпрос по темата с бюджет 2024. Тя пита кога ще бъде публикуван и иска да знае дали очаквате подкрепа от парламента на предложените от вас данъчни промени, защото те трябва да бъдат приети преди внасянето на бюджета за до година. Вчера Министерския съвет прие данъчните промени, които ние предлагаме. Внасяме ги в Народното събрание. От тук нататък думата е на народните представители. Аз не мога да гадая те как ще реагират в тази ситуация, но трябва да бъдат приети данъчните закони, за да можем да предложим бюджет, който отчита реално приетите данъчни закони. Това ще стане най-вероятно другата седмица. Ще бъде сложен на обществено обсъждане. Междувременно ще бъдат приети и данъчните закони и тогава ще имаме цялата картина. Бюджета на обсъждане другата седмица. Това е, което очаквам.
И този месец не минава без въпроси от служителите на националната статистика. Знаете, те са много настойчиви в тези ваши публични интервюта. Питат кога ще им увеличите възнагражденията. Екатерина Стаматова и Атанаска Кръстева настояват увеличението да бъде поне с 50%, а Петя Янева подчертава, че и за тях има инфлация. Нина Янева пита дали сте запознати с анализа на Министерството на финансите за възнагражденията в НСИ, а Вера Тодорова пита дали сте готов на комуникация с тях. Да, запознах се с анализа. Няколко пъти говорихме с министъра на финансите. Освен, че имаме съществено общо увеличение, има специална грижа за второстепенните разпоредители, където попадат и тези структури. Така че част от средствата са заделени точно за да се компенсира тяхното изоставане през годините. Така че ще има специална грижа точно за тези структури, които изостанаха през последните години спрямо другите. Сега сравнението не е само кой с колко е нараснал спрямо миналата година, а сравнението и къде се намират спрямо останалите администрации като заплати и възнаграждения. Така че има обща грижа и те ще видят тази грижа още с бюджета за 2024 година. Има и въпрос за пенсиите, разбира се. Габриела Сергеева иска да получи отговор дали според вас е нормално пенсионерите да нямат коледни надбавки с оглед на ниските им пенсии. Тя пита още кога се очаква и с какъв размер актуализация на пенсиите. Актуализация на пенсиите се очаква в средата на следващата година по швейцарското правило с около 11%. И това, което трябва ясно да се каже, че в момента използваме всички възможности самите пенсии, размера им да бъде достатъчно висок. Така че, както сполучливо се изрази министъра на финансите, те получават коледна добавка всеки месец, защото увеличението на пенсиите им се дава всеки месец. А не се спестяват средства през годината, за да може да им се дадат като някакъв подарък на края на годината. Много по-справедливо, много по-смислено е да им се дава максимума, който може всеки месец, отколкото да се залъгват с едни 50 лева в края на годината. При финансовите теми се появява и еврото. Антония Симова ви пита дали Брюксел е изразил намерение да направи компромис с българската инфлация и да ни позволи да влезем в еврозоната. Както знаете, има три основни критерия, така наречените мастрихтски критерии. По двата от тях ние се намираме в много добро състояние, за разлика от други държави, между другото, които са членове на еврозоната. Единственият, по който сме извън стриктните критерии, това е инфлацията, която е по-висока, отколкото са стриктните изисквания. Но има прецеденти преди това. Например, Хърватия беше приета в еврозоната, без да изпълнява този критерий. България има всички основания да изисква един преглед, който да покаже, че няма проблем с финансовата стабилност на държавата. Още повече, че тези оценки ще се правят през месец април, май следващата година, когато не е ясно инфлацията как ще изглежда. Така че имаме всички основания да работим по плана. Ето днес, например, на Министерски съвет ще приемем актуализирания план за приемане на еврото с дата 1 януари 2025 година. Ние работим по това, имаме много добра дискусия с Европейската централна банка, действаме по план. Развръзката за Шенген обаче я чакаме още по-скоро. Затова Антония Симова иска да знае, ще подадете ли оставка, ако България не влезе в Шенген тази година. В допълнение Ивайло Кузов ви пита дали правителството е отбелязало достатъчен напредък по отношение на реформата в сектор национална сигурност, конкретно така наречените служби за сигурност, Националната служба за охрана, ДАНС, разузнаването и така нататък. По отношение на Шенген, това, което правим вътрешно в държавата, в момента се оценява изключително високо от всичките партньори. От една страна това е защитата на външната граница. Имаме сериозно намаление на така потока от мигранти в тази посока. И дори правителството на Австрия много ясно каза, че няма претенции към България в това отношение. По отношение на върховенството на закона, не само Европейската комисия и другите държави, включително Испанското председателство, Европейския парламент ясно казват, че напредъкът е изключителен. Това, което остава да завършим, и това е изключително важно, са промените в Конституцията и избора на състава на Антикорупционната комисия,
Това предстои буквално в следващия месец, месец и половина. Ако ние свършим това, от една страна това означава, че ще имаме много по-добра правосъдна система в България. И това е изключително важно. От друга страна, ние ще сме защитили границите си. И няма да има никакви причини някой заради наши проблеми да казва, вие не трябва да бъдете в Шенген. Това, което все още се чува като възражение, че системата на Шенген не работи. Това е, което казва австрийския канцлер, министъра му на външните работи. Но това не е наш проблем. Това е проблем на Европейския съюз и ние имаме всичките основания да казваме, че това не може да бъде спирачка за България. Така че това е разговора, който предстои през декември и аз съм умерен оптимист, че този разговор ние ще успеем да го спечелим, защото имаме всички доводи за това. Между другото, каква е оценката ви, господин премиер, на вчерашния коментар на румънския министър-председател, че България и Румъния трябва да бъдат разделени по пистата Шенген? Мисля, че тази оценка е само за вътрешна употреба в Румъния. Няма никакви индикации, че България и Румъния вървят по различни писти. Ние имаме изпълнение на нашите ангажименти по върховенството на закона, имаме изключителен напредък по охраната на границите. Трябва да вървим заедно, защото трябва да решаваме общите си проблеми с Румъния. Няма никаква причина да се обсъжда такова разделяне. Един дълъг въпрос от Ивайло Кузов. Как ще упражните правомощията по конституция на Министерския съвет? Министерския съвет да ръководи и осъществява вътрешната и външната политика на страната и да осигурява обществения ред и националната сигурност, да осъществява общото ръководство на държавната администрация и на въоръжените сили, предвид категоричните действия на президента, насочени срещу провежданите от вас политики и отказа му да изпълнява функциите си в задълженията на Конституцията и закона. Всъщност в този въпрос се съдържа и това, което казах преди малко. Президентът надвишава правомощията си. Той няма право да отказва това, което е поискано от него. И в случая това е действително пречка за изпълнение на правомощия, отговорности от страна на правителството. Тук не става дума за моята личност, тук става дума за това какви са задълженията по Конституция и по закони на Министерския съвет и на министър-председателя. Така че аз се надявам, че това ще бъде осъзнато от другата институция и в края на краищата ще влезем в този диалог, тази координация, която е необходима във всеки конкретен случай. Един въпрос на Станислав Тодоров от Живия живот. Вие обещахте да се борите с неравенствата между София и страната. Той иска да знае какво сте направили за малките болници в отдалечените населени места. Специално за малките болници имаше промяна в закона, имаше промяна в правилата за действие на Националната здравноосигурителна каса, така че да могат да се отпускат целево специални средства за тях, доколкото спомням бяха около 2 милиона лева месечно, които целево се отпускат за такива болнични заведения в малки населени места, за да могат да си осигурят дейностите, тъй като иначе не успяват да се справят. Александър Кънев иска да знае дали правителството има реален план спешно да подобри инфраструктурата и връзките в Северна България. Той конкретно се интересува какви и колко тунела и мостове ще бъдат изградени и кога ще бъде завършена магистрала Хемус. Този въпрос го има всеки път. В момента се работи по всички пътища, по които са свързани с връзката между Южна и Северна България и връзката Запад-Исток през Северна България. По магистрала Хемус в момента се работи по трите участъка, първите. Не с това темпо, което бихме искали, но се работи, не е спирала работата. По пътя между Ботевград и Видин се работи по около половината от този участък. По отношение на пътя, който е Русе, Велико Търново, също се работи, като в смисъл извадени са техническите решения за първите два участъка от Русе към Бяла, като се подготвят и следващите участъци. По отношение на пътя София, Монтана, през Петрохан, до края на годината ще бъде пусната обществена поръчка за подготовка на технически проект. Всъщност работи се по всички тези пътища. Разбира се, искаме да го ускорим, но знаете, че по част от участъците имаме проблеми с инхаус процедурите, с узаконяването на обектите. Така че това са теми, които не са изчезнали,
просто забавят работата по възможната работа по всички участъци. Още един въпрос за инфраструктура. Александра Петрова коментира, че цяла Европа пътува с влакове. Тя иска да знае как ще направите железниците истински удобни и ефективни. Тя се интересува също кога за последно вие сте ползвали БДЖ. По отношение на влаковете, основният проблем в момента е, че са изключително стари влаковите композиции. Има обявени 4 обществени поръчки. Общо са за малко над 60 влака и отделно имаше за 18 локомотива маневрени. Така че в момента тези поръчки са обявени. Обжалват се част от тях в Комисията за защита на конкуренцията. Така че от тук нататък сроковете зависят от това колко бързо ще се произнесе комисията, ще бъдат ли обжалвани във Висшия административен съд. Това, което може да направи правителството, го е направило с отворени, прозрачни, ясни процедури. Отделно търсим начини за ускоряване на този процес с друго финансиране, тъй като тези са по плана за възстановяване и устойчивост. С друго финансиране национално се опитваме да осигурим влакове в още по-кратки срокове, но там очаквам положително развитие, но все още няма крайно решение. По отношение на железопътните пътища, магистрали, знаете, че се работи за осигуряване на София, Бургас, София, Свиленград на железопътни пътища с 160 км в час. Част от участъците са готови. Има средства предвидени през следващите няколко години да се довършат и останалите, така че до няколко години би трябвало да имаме и подвижния състав, и съответните пътища с тези 160 км в час. Николай Панков споделя една лична история, как през лятото са го спрели катаджи и се оказало, че той има неплатен фиш от почти година. В този смисъл ви пита, кога ще имаме електронно уведомяване като в Европа? Вече имаме електронно уведомяване, дали е като в Европа ще видим, но всъщност от около 20 дни вече системата започна да работи, има над 100 000 съобщения, които вече са изпратени електронно за фишове, или през SMS, или през имейл, така че, или през Viber. Така че тази система вече работи, получават си съобщението хората и има възможност също така и да платят електронно. Има увеличение на събираемостта през този период. Така че ето едно постижение, което трябва да отчетем на правителството и на съвместната работа на Министерството на електронното управление с Министерството на вътрешните работи. Мими Пенева иска да насочи вашето внимание към един проблем от последните няколко седмици, с който се сблъскват диабетиците и хората, които трябва да се лекуват с антибиотици. Тя ви пита, ще потърсите ли отговорност от здравния министър заради проблемите с електронните рецепти? Аз редовно обсъждам с здравния министър и трябва да кажа, че ситуацията е доста по, как да кажа, съдържа нюанси, които трябва да се имат предвид. Първо, възможност за електронни рецепти има почти от 3 години. Така че никой не може да каже, че за първи път се появява и се налага много скоростно, много силово тази възможност. Обратното, факт е, че тази възможност не беше използвана, докато тя не беше въведена задължително. Второ, очевидно е, че има сблъсък на лобита в няколко отношения. Едно от тях е кой е да изписва крайните лекарства, доколко това да бъдат лекарите, доколко да имат влияние фармацевтите, доколко могат да бъдат замествани по-скъпите оригинални лекарства с генерици. Така че там има нюанси, които хората не усещат, но разбира се, те страдат от тези сблъсъци. Това, което обсъждаме с министъра е, ако трябва някъде да се сложи преходен период по отношение на определен тип общности, както стана възможно с спешната помощ. Там беше даден преходен период, при който лекарите в спешната помощ да могат да използват и хартиени рецепти, но ние няма да се откажем и не трябва да се отказваме от поетапното влизане на електронните рецепти навсякъде. Това е европейската практика и тя ще изсветли много проблеми, които в момента са скрити. Например, недостига на лекарства,
от който всички се оплакват, и той е много по-сериозен от тези проблеми, които се споменават с електронните рецепти, идва в огромна степен от това, че няма ясна информация кои са лекарствата, които са достъпни в момента. Ако ние направим връзка между издаването на рецептите и наличните лекарства в момента, ние ще видим цялата система и всеки ще знае какво е налично, какво не е налично и какво се изнася, създавайки дефицит на българския пазар. Въпросът на Анастасия Георгиева също е за дигиталните услуги. Тя ви пита, знаете ли колко тежи една ученическа раница, и посочва, че понякога тя е по-тежка от самия ученик. Учителят Абдула Би иска да знае как ще бъде преодолян проблемът с 20-35 килограмовите раници на учениците от началния етап. Когато бяхте министър на образованието, обещахте дигитална раница. Какво стана с тази идея? Не само я обещах, тя е в действие, тя е налична. Всички учебници от първи до седми клас, т.е. именно за малките деца, от началото на тази учебна година са налични. От следващата учебна година ще имаме и всички останали учебници от 8 до 12 клас, вкарани в дигиталната раница. Отделно има уроци и пособия, които могат да бъдат използвани. Така че дигиталната раница работи. Това, което се оказа, че няма достатъчно подготовка на ученици, учители, родители, които да я ползват. Затова ще има и започнаха обучение вече. Има средства отпуснати, 17 000 учители ще бъдат обучени през тази година, през тази учебна година, по използването на дигиталната раница. Така че нека родителите да се заинтересуват, те самите могат да влезат там и да видят как могат да използват най-пълноценно тази раница. Отделно през последните дни започна и една информационна кампания по медиите. Хората може би са видяли вече. Проблема не е, че раницата не работи. Проблема е, че хората, които могат да я ползват, все още не знаят достатъчно как да я ползват. Разбира се, тя ще се развива през следващите месеци и години. Това е процес, но тя е там, може да се ползва вече от всички заинтересовани. Абдула Би има въпроси за учебния материал. Той посочва, че за децата от малцинствата е труден и неразбираем, и пита как може да се преодолее този проблем, тъй като тези деца изостават, губят интерес и отпадат от училище. Този проблем може да се преодолее не като се упростява материала, а обратното, като се отдели повече време, повече ресурси за работа с тези деца. Именно това е посоката. Има допълнително финансиране в училищата за работа с деца, които имат затруднения. Има допълнителни средства за извънкласни дейности. Затова направихме безплатни детските градини, защото когато влезат в предучилищна възраст децата, те се подготвят след това, за да могат да се интегрират по-лесно в училищата. Това е начинът да се работи повече с тези деца, а не като се упростява материала за тях. В този смисъл още един въпрос от Абдула Би. Какво ще се направи за преодоляване на проблема с отсъствията на учениците и непосещаването на училище? Как ще се осигури качествено образование на тези деца, щом не са на училище? Той посочва, че тези ученици се прибират от учителите само когато са информирани, че се очаква някаква проверка от районния инспекторат. Разбира се, по-сложна е картината, но има и такива случаи, за които става дума тук. Разбира се, единият начин е да се повиши контрола. Но втори и много по-съществен начин е да се оценява работата на директорите, на учителите, на училищата по това как изглеждат крайните резултати, когато се правят националните външни оценявания и матурите. И тук е много важно да се подчертае, че правилният начин за тази оценка е чрез тази оценка на добавената стойност, която аз анонсирах миналата година като министър на образованието и науката. Тя е готова. Няма, за съжаление, за момента все още така кураж от страна на служебния министър преди това, на сегашния министър да стартира тази оценка на добавената стойност. Ако стигнем до ротацията, когато стана министър, казвам съвсем категорично, че тази оценка на добавената стойност ще влезе в действие. Нейното основно предимство е, че не сравнява училищата в центъра на София с училищата в селата, които са в много по-трудни условия, а сравнява подобни с подобни. И тогава, ако някой от училищата се справя по-добре, това ще бъде ясно.
Учителите ще могат да получат допълнителна мотивация, допълнително заплащане за това, че са си свършили по-добре работата. Тогава вече картината ще изглежда различно. Това е начинът да се справим с този проблем. Един коментар и от мен. В момента целият стрес от малки, големи и всякакви матури е върху учениците. Може ли учителите да споделят част от този стрес, като поемат отговорност за това те да се представят по-добре? Така е. Огромният стрес е върху учениците и родителите. Така. Знаем, че и родителите са много стресирани. Учителите също има напрежение върху тях, но когато влезе в... когато се използва тази оценка на добавената стойност, тогава всеки ще бъде оценяван справедливо. Така че стресът да бъде не от това какво ще се види като резултат, а какъв е напредъка, който отбелязва всяко едно училище в работата си с учениците. Това е много по-справедливо, много по-коректно ще бъде да е оценявана работата на училищата. Ники Илиев иска да знае докъде стигна идеята за български университет в Молдова за бесарабските българи. Актуална ли е още тя и кога ще бъде реализирана? Да, имаме много съществен напредък тук. Идеята не е нова. Миналата година като министър се опитах да я придвижа, но нямаше съществен напредък. Преди няколко месеца се видяхме с президента на Молдова в Гърция. Поставих отново този проблем. Казах, това е изключително важно, трябва да го ускорим. И вече имаме съществен резултат. Има подготвен вариант на текст за споразумение, с което университета в Тараклия става филиал на Русенския университет с няколко направления, които са много интересни и важни за региона. Защото част от проблема на Тараклийския университет е, че предлагаше само педагогически направления, които не са толкова интересни за младежите в този регион. Доктор Русенския университет има свои направления, които може да прехвърли там. Те са свързани с техника в земеделието, ИКТ направленията, информационните и комуникационни технологии. Така че той може да предложи много по-интересно, много по-качествено образование в този регион. На базата на този меморандум трябва да го уточним между двете министерства и очаквам близките няколко месеца той да бъде подписан и от следващата академична година има всички шансове ние да влезем с Русенския университет в Тараклия. Петър Иванов иска да насочи вашето внимание към един проблем на хората с увреждания и по-точно за сроковете, в които се издават решения на ТЕЛК и НЕЛК. Той обяснява, че срокът за издаване е 3 месеца след внасянето на документите, но в този срок се издават само около 30% от решенията, докато останалите се бавят дори по една година. Тези срокове са фатални за инвалидите и ще бъде ли оптимизиран процесът е неговия въпрос. Да, ще бъде оптимизиран. С Министерство на здравеопазването говорихме, те актуализират тяхната наредба, така че да се повиши капацитета на телковете близо два пъти. С други думи, да може два пъти по-бързо да се обработват или два пъти повече хора да бъдат обработени за единица време. Така че да може да се ускори процеса съществено. Отделно се обсъжда и как да се променят правилата за НЕЛКовете, така наречени, така че да не връщат толкова много хора към ТЕЛКовете и по този начин да се намали пък и количеството работа, по което трябва да се свърши от ТЕЛКовете. Така че има напредък и в двете посоки. Понеже около телковете и неоковете винаги витае въпроса за корупцията, обръщам тук внимание на въпроса на Божидар Бончев. Той е свързан с един от основните приоритети на правителството, именно корупцията. Иска да знае Божидар какво направихте, за да я спрете и кога България ще има своята кьовеши. Нека първо да кажа, че в четвъртък госпожа Кьовеши е тук в България, така че ще можем да обсъдим първо, нейния опит на европейско ниво. Второ, какви са проблемите, които среща в България. Така че аз се отнасям с огромно уважение към нейните усилия. Но отново да кажем, че кой е корумпиран, кой не е, трябва да го каже правосъдната система, а не политиците да развяват едни или други епитети. Именно за това бяха направени промени в антикорупционния закон. Именно за това трябва да бъдат приети правила за състава на антикорупционната комисия, които предстои да бъдат приети в Народното събрание буквално през следващите 2-3 седмици. Всичко това са ключови стъпки, за да може правосъдната система да си върши работата.
Искам да се обърна и към гражданите за това, че трябва да подават сигнали, защото без да има подходящи сигнали, няма как пък и правосъдната система да си свърши работата. Надя Христова иска да знае кога ще има стоки на достъпни цени по магазините и ви пита с какво тази идея на правителството е по-различна от намаленията в брошурите. Навярно, госпожа Христова визира инициативата на Министерството на икономиката достъпно за всеки. Предполагам, че е така. Сега, стоките в брошурите по принцип са в така неограничен обхват, сменят се, това е политиката на съответните вериги, да разнообразяват интереса към различни групи стоки. При нас инициативата е насочена изключително към този набор от стоки, които са най-важни за хората с по-ниски доходи, най-вече храните, но не само стоки за ежедневна употреба. Така че фокус е изключително върху този сегмент, който е най-затруднен, когато имаме по-висока инфлация, каквато имаме в България през последните две години. И не само България, тя е привнесена отвънка с цените на храните, цените на горивата. Така че тук има специален фокус за хората, които изпитват най-големи затруднения. Има много голям интерес от страна на магазините, конкуренцията остава, но за тези стоки вече конкуренцията е как да се предложи качествена стока на възможно най-ниски цени. Имаше разговори между Министерството на икономиката и Комисията за защита на конкуренцията. Надявам се да са приключили вече с тези дискусии и начина по който това да позволи да стартира процедурата още от 15 ноември. Това е плана. Преодолени са различията между правителството и антимонополната комисия, така ли? Доколкото знам, е имало разговори. Аз също получих експертно мнение от юристи по търговско право. Те са отчетени, така че би трябвало всичко да стартира нормално, освен ако няма някакви допълнителни пречки. Александър Кънев ви моли да назовете конкретни мерки за стимулиране на българското производство. Конкретните мерки са насочени най-вече в правомощията на Министерството на земеделието и храните. То за това и стане на земеделието и храните, за да осигурим връзката между аграрното производство и крайните стоки, които се появяват в магазините. Първо да кажем, че България значително увеличи, това започна от миналата година, средствата, националните средства, които отделя за подкрепа в сектора. Това стана с бюджета на предишното редовно правителство. Ние продължаваме тази политика. За тази година имаме над 1,5 милиарда средства, които се отпускат в помощ на производителите. Предстои голяма част от тях да бъдат предоставени именно в следващите месеци половина. Над 750 милиона лева ще получат земеделските производители от фонд земеделия, както и европейски средства. Така че това е значителен ресурс, който позволява на производителите да продължат с дейността си, да засеят следващата година и съответно да намалят себестойността, на която произвеждат продукцията си. Отделно, Министерството работи много така сериозно по промяна в няколко закони и в съответно в създаването на нови закони, свързани с производството и след това осигуряване на тази земеделска продукция, преработката и вкарването в търговските вериги, така че да подпомогне самите производители. Всичко това в момента като комплекс от мерки върви. Самия министър и аз се срещам много често с различните браншове, животновътство, зърнопроизводители, имах среща отново. Така че ние този процес го осигуряваме и финансово, и организационно, така че самите производители да се чувстват по-комфортно. Отделно вървят усилията за възстановяване на напоителни системи и много други проблеми, които са натрупани през годините и искат своето решение. Работим по всички от тях в момента. Ще има ли нова програма за саниране, пита Ичо Попов и иска да знае кога може да се кандидатства по нея и какви средства отпуска държавата за енергийно обновяване на жилищата. Първи етап от програмата приключи периода, в който можеше да се кандидатства. Интересът е изключително голям. Около 4 пъти е по-голям интерес спрямо наличните средства.
Очакваме до края на декември да излезе класирането. Там ще има класирани проекти, резервни проекти, ако се откаже някой от предишните, или ако се намери допълнително финансиране и некласирани. Започна събирането на кандидати за втория етап. Срока е до края на месец януари 2024 година за кандидатстване по втори етап. Особеното там е, че се изисква 20% съфинансиране. Така че там също ще извадим класиране в началото на 2024 година. Тези процеси на обновяване на енергийната ефективност, на саниране на сградите, както казваме на разговорен език, те ще продължат, защото това е един от най-добрите начини ние да повишим енергийната ефективност като цяло в държавата, да намалим въглеродния отпечатък, но ще се търси комбиниране и на европейски средства, и на национални средства, и на съфинансиране от страна на собствениците, защото това е начина да покрие максимално голям брой сгради. Зимата идва, както се казваше в един популярен сериал, затова се появяват много въпроси, свързани с сметките на енергията. Профил с името Татяна Юлиан Матей иска да обясните какво конкретно ще се промени в сметките на хората за ток, когато битовите потребители излязат на свободния пазар. И ви моли да обясните как държавата ще гарантира, че сметките няма да скочат. Първо, до средата на 2024 година начина, по който се изчисляват сметките на битовите потребители, е фиксиран, няма да се промени нищо. 2024 година излизат на свободния пазар не битовите потребители, а производителите на ток за битовите потребители. Това означава, че ще има промяна в начина, по който битовите потребители могат да си заявят техните тарифи за тока. Ако мога да направя аналогия, тя е с мобилните оператори. Ако някой ползва, примерно, повече нощен ток, ако използва повече ток през почивните дни, това са възможности, в които производителите на ток могат да дефинират различни тарифи и потребителите да търсят най-изгодната за тях тарифа. Тогава не очакваме промяна в цените, тъй като има механизъм, който позволява да се коригират, ако някой се опита да повиши съществено цената на тока. По-скоро това ще доведе до свобода на потребителите да търсят по-изгодна за тях тарифа и да сменят производителя на ток, с който искат да имат абонамент. Това е основната посока и тя е по-скоро насочена към улесняване на потребителите, отколкото на създаване на проблеми за тях. 2026 година вече има промяна за потребителите. Отново има механизми, има фонд, който ще позволи да не нараства цената на тока за хората, които изпитват затруднения. Тя ще покрие по сегашните сметки над 90% от потребителите, така че те да не се чувстват застрашени. Само тези, които нямат проблеми, имат съществени доходи, които съответстват на средноевропейски, надсредноевропейски, за тях евентуално би имало по-съществено увеличение на цената на ток. Пламен Неделчев ви пита какво става с цената на газа за бита в България и защо в цяла Европа тя пада в пъти, а у нас върви нагоре с 40%. Той се интересува и защо западните страни се здобиват с газ директно от Газпром, а в България идват чрез посредници. Част от тези твърдения са категорично невярни. Цената пада през лятото и се повишава през есенно-зимния сезон. Това е и в Европа, и в България. Само за сравнение, в така наречения холандски хъб, по който се оценяват международните цени за Европа, за газа, увеличението от лятото до сега е някъде около 60%. В България е близо 40%, даже малко под 40%. Така че увеличението в България е по-малко, отколкото е в Европа, така да се каже. Колкото до доставките на руски газ, отново да напомня, че руския газ беше спрян от Газпром
а не е спиран от българското правителство. И тъй като Газпром не е възобновил желание да обсъжда с българското правителство, ние няма как да разчитаме на Газпром, който два пъти спира, между другото, газа. Имахме и преди това, в едни предишни години, спиране на газа без предупреждение през зимата от Газпром. Ние не виждаме причина да продължаваме да преговаряме с ненадежден доставчик. Имаме алтернативи. Това са доставките през Гърция, през Турция. Те в момента работят достатъчно добре. Имаме доставки от Азербайджан. Азербайджан за момента е надежден доставчик с по-евтин газ. Така че това е начина, по който осигуряваме газовия микс в България. Въпроси идват и в реално време, докато говорим. Ето сега един въпрос от журналист. Аз мисля, че засегнахме тази тема, но моля ви още веднъж. Лазар Лазаров ви пита, очаквате ли ГЕРБ да оттегли подкрепата си за правителството? Това е решение на ГЕРБ. Както казах, ако ГЕРБ се интересува от частнопартийните си интереси, това може да бъде тяхно решение. Ако те се интересуват от развитието на България, от изпълнението на програмата, която заедно с ГЕРБ ние сме заложили и за правителството, и за парламента, тогава не би трябвало да оттеглят подкрепата си. Пламен Костадинов има въпрос за МВР. Те, между другото, днес имат празник професионален, да им честитим. Той иска да знае кога в МВР ще бъде сформирана структура, която да се бори с дезинформацията, хибридната война и пропагандата в социалните медии. И хиляди сайтове, които, цитирам, бълват лъжи и путинска пропаганда. Какво мислите, академик Денков? Не е работа на МВР да се занимава с този тип дейности, тъй като трябва да внимаваме да не нарушим свободата на словото. Между създаването на пропагандни материали и свободата на словото, границата е доста тънка и не е работа на МВР да се занимава точно с това. Работа на МВР е да внимава да не би да има заплахи, да не би да има нарушения на закона. Това е в техните правомощия. Това, което трябва да прави Министерството на правосъдието, по-скоро Министерството на културата, което отговаря за медийната среда, е да създават правила, които след това да се следят от съответните регулатори. Между другото, има много сериозно движение по отношение на европейските регламенти. Те са свързани най-вече с ясна информация, кои са собствениците на медии, така че да няма скрити свързани лица. И второто е кой финансира медиите и как ги финансира. Така че ние имаме промяна и в нашите закони за това, че когато публични министерства, съответно институции плащат за реклами в медиите, трябва да е много ясен произхода на тези средства, за какво се дава, така че да не се оказва, че има скрити реклами. Но това не е работа на МВР, това е работа на други институции. Дали и кога ще има закон за доброволчеството, се интересува Георги Гурков. Да, това е част от нашата програма. До година ще работим по закона за доброволчеството, защото това е една важна дейност, която трябва да я включим и да я регламентираме по-добре. Между другото, искам да благодаря и да поздравя всички доброволци, които през тази година и през предишната година много активно се включиха да помагат на хората във всеки един случай, който, за съжаление, се реализира през тези години. Еми Бал иска да знае, очакват ли се облекчения по режима за назначаване на трудов договор на лица извън Европейския съюз. Тя посочва, че сезонните хотели няма друг избор, освен внос на кадри, а изискванията са непосилни за 4-месечен летен сезон. Действително има известен напредък в това отношение. Бяха променени условията за синя карта и има още какво да се желая. Обсъждаме как да се облекчат, доколкото е възможно, условията и най-вече съкращаване на сроковете за визите, които се издават за работа от трети страни. Но трябва да внимаваме, особено в тая среда в момента, пък да не създадем условия за влизане на хора, които могат да имат съвсем други намерения, включително с заплахи за тероризъм. Така че и в това отношение и ДАНС, и Министерство на вътрешните работи имат своите ангажименти да бъдат сигурни, че тези хора, които влизат в България от трети страни, идват да работят, а не с някакви други намерения.
Искам да обърна внимание, че трябва да се търси оптимизация на използването на тези хора. Например, има такава практика да влизат само за 2-3 месеца през лятото. Защо да не се потърсят възможностите да същите хора да работят и в зимните курорти, така че да се потърси целогодишна заетост на хората. Това ще създаде по-добра квалификация, по-добра устойчивост на тези кадри. Така че тук има какво да направят и потребителите на кадрите, за да ги използват по-ефективно. Росен Иванов споделя следния парадокс. Хора, които са регистрирани в дадена община, но живеят и работят в други градове и ползват тяхната инфраструктура, плащат данъка си в общината по местоживеене. Затова той ви пита дали смятате да въведете задължение всяко лице да се регистрира в съответната община по месторабота, като следователно да има задължението там да си пререгистрира автомобила и да си плаща данъка там, където работи. Такъв тип промени трябва да се правят в много тясна дискусия с Сдружението на общините, защото на пръв поглед изглежда справедливо, но резултата, ако го приложим по начина, по който е записано, е, че тези общини, които са с по-развита икономика, те не само ще продължат да получават повече приходи от данъци, но ще получат и допълнителни възможности в това отношение за сметка на другите общини, които имат нужда от развитие. Така че по-скоро общия подход трябва да бъде как да подпомогнем общините, които за момента изостават в икономическото развитие, така че да привлекат инвеститори, да могат да се развият по-добре и да развием всички общини, отколкото да концентрираме, както е в момента в София, в Пловдив, във Варна. Така че това, което се предлага, само на пръв поглед изглежда справедливо. То ще доведе до още по-голямо неравенство по отношение на регионалното развитие. Така че разговорите, които имаме с Сдружението на общините, по-скоро е как да подпомогнем изоставащите общини, така че те да наваксат. И сега още един конкретен казус. Васил Гроздев споделя, че е подал сигнал към Министерството на спорта за нерегламентирано финансиране на една спортна федерация, но спортният министър продължава да налива средства в нея. И ви пита, по какъв начин се разпределят държавните средства към спортните федерации? Не е посочена коя е федерация. Ако трябва да отговоря кратко, разпределят се по законов начин и на базата на наредбите, които са приети от Министерството на младежта и спорта. Аз съм обсъждал подобен тип проблеми с министър Илиев. Това, което той много стриктно следва е, има законови изисквания, има наредби, които са приети по съответния ред и той ги спазва много внимателно и стриктно, защото е ясно, че има спорове между различни федерации. Единственото, което може той да направи, е да спазва стриктно правилата. Един финален въпрос, може би, от Маргарита Стефанова. Тя ви пита какво е планирано в България във връзка с климатичните промени. Министър Юлиян Попов е много активен в това отношение. За първи път започнаха прогнозни моделирания, които да покажат какво се очаква за промяната в климата в региона на Балканския полуостров и на България и как това би се отразило върху, примерно, речните потоци, върху температурите по отношение на земеделските култури. Този тип дългосрочни прогнози са изключително необходими, за да можем правилно да планираме от тук нататък, включително инфраструктурата във връзка с бедствията и авариите. До сега такова нещо в България не е правено целенасочено и аз искам да поздравя и него и екипа му, който стартира тази дейност. По подобен начин искам да поздравя и министъра на енергетиката и неговия екип за това, че за първи път направиха прогнози за енергийното развитие, както по отношение на потреблението, така и по отношение на производството на електроенергия в България. Това са моделирания, които дават възможност за дългосрочни решения, които досега в България не са правени, отлагани са с много години. Така че тези резултати от моделиранията ще бъдат представени пред обществото, за да може всяка една от общностите, аграрните общности, Агенция пътна инфраструктура и регионалното министерство, да почнат да влагат това знание в тяхното планиране, какво ще се случва през следващите години и десетилетия, включително в България.
Добре, господин. И така, чухме отговори на въпроси, които са задавани на премиера на Фейсбук страницата на Министерския съвет, в живото предаване на Министерския съвет. Подробности и акценти от него в новините, само ще открои един от тях, е, че трябва да се смени състава на Централната избирателна комисия, обяви Денков. Той не отразява реалността в момента, това трябва да го направи Народното събрание. На този